И така, има повод за празник, защото едно дете вече е при своя баща в сигурните ръце и на лекарите в Пирогов, а полицията и прокуратурата продължават да изясняват обстоятелствата около изчезването на 12-годишния Александър. Какво можем да добавим вече към това, което знаем в Перник е Антоан Златков? Включваме го сега. Здравей, Тони! Здравейте от Перник! Вчера в 14 часа и 27 минути 12-годишният Александър е открит, свит в дере в труднодостъпна местност. Операцията по издирването продължи 8 дни. Каква е последната информация и върху какви версии се работи, ще разберем сега от Павел Млеканов, шеф на МВР в Перник, и Васил Василев, отдел издирване. Здравейте, каква е последната информация, която имате? Добро утро! Последната информация, която имаме, е, че детето е в болница, тъкат още изследвания и трябва още малко време, за да приключат всички. Това мога да кажа по отношение на здравословното състояние. Щастливи сме, че имаме позитивен край. Това беше много важно не само за родителите, а и за всички хора, които се ангажираха. В една кратка анотация мога да кажа, сигнала при нас беше получен в 17 часа и 3 минути от един национален номер 112. Веднага се сформира оперативен щаб за работа по сигнала. Отирахме на място всички налични полицаи, които бях. Всички налични, без изключение. По първоначалната информация, която получихме, сме действали. За нас беше важно да можем да оградим един периметър, който да ни позволи да знаем, че детето се намира в същия периметър. Знаете, той е с специфики и това още повече затрудняваше издирването. Мога да кажа, че града, хората, те бяха вече там. Бяха вече и в планината. Безпрецедентно е това, което направиха гражданите на Перник. Респект към тези хора. По отношение на организацията, съответно, нали, това беше малко емоционално, но съм дължен да го казвам, защото аз бях 4 денонощия плътно и видях какво правят тези хора. Те не спряха. По отношение на организацията уведомихме и съседни областни дирекции. Разпоредих се на началника на районното управление в Радомир да събере състава. Използвахме и ловци от ловните дружинки. Те са хора планинари. И съответно започнахме издирвателни дейности. Господин Василев, върху какви версии се работи? По отношение на версиите, съжалявам, че искам да се намеся в случая, но версиите не са малко. Има и изгубване. Доста са версиите. Как е намерен? Ще ви кажа. Същите версии са неделима част от досъдебното производство. И мисля, че след съответно разрешение от прокуратурата не е проблем да ги изнесем в обем. Детето е намерено от, както вече се знае, от доброволците, са членове на Делта планерийски клуб. Но искам преди това да благодаря специално на Планинската спасителна служба, хората на господин Нешев, на него специално, на планинарите, които бяха до нас, защото това са хората, които познават планината. Разбрахме, че местността е трудно достъпна. Разкажете ни спецификите и на спецификите на местността. Значи, самата планина започва буквално от последните къщи на град Перник. Терена е много труден, с пресечени местности. Има много долини, много хръсталаци, трудно проходими. Невероятно трудно се работи в такива условия. Господин Млеканов, само да ви попитам. Вие разказвате и тук в студиото и съм сигурна, всички зрители ви слушаме с вълнение наистина за мащаба и мобилизацията не само на силите на полицията, но и естествената реакция на хората от Перник да се съберат и заедно с вас да търсят Александър. При
целият този огромен ресурс и усилие? Какво е вашето обяснение? Защо 9 дни продължи търсенето? Защото колкото и да е широк периметъра, вие наистина бяхте на терен заедно с стотици доброволци. Това, което ние трябваше да разберем и да се запознаем в много бърз порядък, беше спектъра на аутизма. А той е доста широк. Ние знаехме, че това дете е хиперактивно, то може да се движи така на едни доста добри обороти спрямо възрастта и физическото му състояние, но истината е, че това дете може да се движи бързо. Реално погледнато, с такива двигателни възможности е възможно да се движи. И то бързо. Връщам се отново на аутизма. Има различни, как да го кажа, различни действия, които биха предприели различни аутисти. Едни биха се скрили, други биха тичали или бягали. Нямаше как да разберем по какъв начин би действал в гориста местност, в планинска среда. Част от тях, например, търсят височини, други търсят вода, трети търсят живот, би слезнал надолу към къщата, към къщите. Това допълнително затрудни всички хора. Господин Василев, каква информация имахте конкретно за поведението на Александър и какво знаехте за неговата форма на аутизъм, така че да ви насочва? Добро утро на вас и на вашите зрители. Както каза и господин Млеканов, всяко едно дете с аутизъм е различно. Различно държание има. При всяко едно е много специфично. И, обстойно анализирахме различните форми, какво може да направи, къде може да отиде. Всичко беше много обстойно анализирано. А господин Василев, как помогна разговора на бащата през полиграф, това полиграфско изследване? В каква посока бяха въпросите към него и каква информация ви даде? Не мога да коментирам това нещо. А може ли да коментирате, господа? Досъдебно производство, не можем да навлизаме. Това, което вчера чухме от лекарите, министърът на здравеопазването също го каза. Александър е приемал храна и вода през тези дни. Има ли обяснение откъде е приемал вода и храна? Как? Ами вижте, в планината всичките тези дни, които обикаляхме, имаше доста места, на които попадахме на вода. Така че теоретично възможно е от някъде от там да се е снабдявал и да е пил. Аз какво се е хранил? Има чешми. Ами това не мога да кажа. Работите ли в посока на това, че детето е било някъде при хора, които все пак са се грижили за него и в някакъв момент са решили да го освободят? Пак казвам, както каза господин Млеканов, по много версии се работи, нито една не е изключена, но не можем да навлизаме в подробности. Господин Млеканов, има ли убедителни данни, които да ви водят в работата ви от тук нататък и в тази посока да проверявате дали все пак не е бил с хора Александър през тези 9 дни? Това е въпрос на разследване и то ще се проведе. Лично аз вярвам, че ние ще стигнем до това какво се е случило. Оптимист съм за това нещо. Добре, от тук нататък какво предстои като стъпки, които зависят от вас и вашите колеги? Анализи, основно анализи и разследване.
Знам, че за большинството от хората звучи малко сухо, но това са фактите. Имаме образувано дело, водиме се по него, предстои ни много сериозна работа. Наистина много сериозна работа. Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви, че ни държахте информирани през цялото време. Всички ние сме щастливи от развръзката на този случай и разчитаме на вас и на прокуратурата да разберем какво се е случило с детето през тези 9 дни. Най-важната новина е тази, че Александър вече е в сигурни ръце, наживо от Перник, Антоан Николов, с хората, които през тези изминали дълги 9 дни водиха издирването и заедно с подкрепата на стотици доброволци стигнаха до щастливата развръзка.